Край малкия град Охрид, разположен на хълм край красиво високо планинско езеро, Климент построил със средствата на българския цар манастирът Свети Пантелеймон. Тук, сред тези стени, било устроено училището за славянски свещеници. В течение на 7 години Климент подготвил 3500 ученици. Климент, освен това, забелязал, че азбуката глаголица, създадена от Кирил и Методий, е трудна за усвояване от учениците. Затова създал нова азбука с по-лесна графика, наричайки я кирилица, в чест на своя учител. Борис I построил и други манастири в Западна Македония, в които Наум, Горас, Ангеларий, Сава, а и други ученици на Кирил и Методий, на които историята не е донесла до наши дни имената, подготвили усилено свещенослужители, преписвали богослужебни книги. Манастирът Свети Иван Бигорски, навярно, е бил най-недостъпният. Каменните му сгради са издигнати в стръмните скатове, прорязани от река Родок, приток на отичащата се от Охридското езеро река Дрин. Тук са били подготвени висши църковни свещенослужители. В 1020 година игуменът на манастира Йоан ще стане първият предстоятел на българската архиепископия в Охрид, тачена от населението в течение на 7 века като патриарши. В планините над Кичево тогава е построен и големия манастир Света Богородица Пречиста. Традицията да се подготвят свещеници и издават книги на славянски език в този манастир ще се запази до началото на 20 век. Хайде, слушай, слушай.
Цар Борис I е изобразен като ктитор на манастира и това е най-хубавото изображение на българския владетел в старата църковна живопис.